Ненормална, скандална, неморална, много вулгарна, слаба връзка, ментална, хлопа ми дъската тотално. И няма да си първия, който няма да остане първия, по който още движа рани първия. Слагам те последния, ти си поредния, отровния, вредния. Първия, в който съм се влюбила, първия, накарал ме да вярвам, че любов от теб и грам не съм заслужила. Виновна ли съм, че така съм те научила? Като те запукам, колко ли ми пука, ела да видиш колко съм добре. Не слуша другите, казваха, че съм буклук. Шот от врата и се махай от тук. Хиляда болки още са ми на сърцето, с хиляда бройки твоето заето. Трябва ли за чуждите да се съблича на тези